Здравейте, приятели! Днес ще ви говоря за чудните неща в небето, които Бог е приготвил за нас. Тези чудни неща са благословения. Човешката душа по вътрешен инстинкт вярва, че има небе и в небето живота продължава. Бог е поставил този инстинкт в душата, но човек има и вътрешно разбиране, че ако на тази земя добрите хора страдат, а лошите хора живеят успешно и разточително, в бъдещия живот ще се раздаде пълно правосъдие. Библията учи, че Бог е определил един ден в бъдещето, когато ще съди хората, а Божията дума е сигурна. Божиите обещания също са сигурни. Плановете на Бог не могат да се провалят. Всяка дума, излязла от Божиите уста, се изпълнява. Библията дава и обяснява учението за бъдещия живот и бъдещия съд. Това учение не е човешко мнение или човешка теория, а божествен факт. Небето не е място за всички хора. Там ще живеят само онези, които вярват в Бог Отец и Господ Исус Христос. Могат да живеят в небето, защото техния вътрешен живот и съвест са умити в святата и чиста кръв на Исус и защото са родени отново от Духа на Бога за нов живот с висок морал и качество. Това раждане е духовно. Живота в небето е щастие, което не може да се опише с думи. В този живот не е възможно да опитаме или да почувстваме това щастие. Сега вярваме, че наистина сме наследници на небесните благословения, защото имаме духовна връзка с Исус. Заради греха на първия човек Адам, всички хора се раждат грешни. Небесното правосъдие със съдия Бог е издало на всеки човек свидетелство за съдимост и в него пише виновен. Наказанието за вината е смърт и пъкъл. Няма небе за нито един човек, понеже всички са грешни, а в небето няма да влезе нищо грешно. Заради греха на Адам всички са осъдени да търпят вечно наказание. Но Бог Отец възлюби хората и промисли план за спасение.
Желанието на Бог е всички хора да се спасят. И Исус изпълни волята на своя Отец. Слезе от небето, влезе в тяло на човек, стана подобен на хората и изтърпя нашето наказание. Да, приятели, Исус замести нас в наказанието и така ни освободи от вината. Хората, които вярват, че Исус е Спасител на грешните човешки души и Господ на цялата Вселена, получават милост, прошка и ново свидетелство за съдимост от съдията на небесното правосъдие. И в него пише невинен. Това е причината ние, християните, да отидем в небето. Не защото сме добри, не защото сме много религиозни, а защото повярвахме искрено в Исус. Който не повярва в Исус, няма да види небе, но ще отиде на съд. Ще ви кажа няколко небесни благословения. Първо, светлина и красота. Небесният град няма нужда от слънце, няма нужда и от луна, защото славата на Бог осветява целия небесен град. Светлината на небесния град е Божието агне Исус, принесено на кръста в жертва за нашите грехове. И спасените хора ще царуват вечно с Господ Исус, който осветява всичко. На нас ни е трудно да си представим какво е горе и не разбираме думите, които описват небесната слава, която свети. Не разбираме, защото не сме виждали никога небесната природа. Ушите ни не са чували небесни думи и по тази причина в ума ни не може да дойде никаква представа за небесните красоти. Второ, пълно знание. Сега с очите на вярата виждаме нещата за небето неясно, но после, когато Исус ни грабне от тази земя и ни заведе в небето, ще видим всичко лице в лице. Сега познаваме небесните неща малко, колкото Бог ни открива в Библията, но в небето ще познаваме напълно. Света е пълен с тайни и чудеса. Хората искат да знаят всичко, но не могат. Но ние, спасените хора от тази земя, в небето ще получим пълно знание, цялото знание и ще знаем всички
тайни и чудеса на Вселената. Трето, почивка. Щастливи са онези, които умират с вяра в Господ Исус. Когато умират, те си почиват от работата на земята, а техните дела, извършени с вяра, вървят след тях. Бог ще обърше сълзите от очите им и смърт няма да има вече. Няма да има жалеене за умрял, няма да има плач и болка. Ако искаш мъничко да си представиш бъдещата почивка в небето, погледни живота на земята. Какъв е този живот? Пълен е с умора, болка, постоянни борби, зависти и всякакви грехове, които са причина за неправилни отношения и скръб между хората. Но ние, които вярваме, имаме уверение от Бог, че умората, болката, борбите, завистта и скръбта от този свят няма да влязат в небето. Четвърто, радост. Библията е източник на информацията за радостта в небето. Не може с човешки думи да се опише радостта, която очаква всеки спасен в небето. Най-голямата радост е да гледаш Господ в лицето и постоянно да общуваш с Него. Втора по сила радост е приятелството. В човешките отношения тук на земята има много лоши неща, които правят приятелствата слаби и лицемерни. Постоянно се разочароваме един от друг. Мислите са замърсени от греха и са причина за скръб. Унищожават и най-нежните чувства, но в небето няма да има борби, съревнования и лицемерие. Всеки ще бъде добър, всеки ще бъде млад, всеки ще бъде красив. Всички ще говорят, ще общуват и ще работят с небесна мъдрост. Пето, общение с Господ Исус. Всеки християнин люби Господ Исус, без да го е виждал. Вярва в Него, без да го вижда. И въпреки, че не го вижда, пак се радва с неизказана радост. Но в един бъдещ ден всички, които вярват в Исус, ще го видят. Новите тела, които ще получат при Възкресението, ще бъдат подобни на Неговото славно тяло. Постоянно ще гледат лицето Му, а Той ще ги води от една радост в друга. Шесто, постоянство. Бог е промислил
нашето щастие в небето да бъде постоянно. Колкото и красиво да е небето, ако е само временно и свърши, тогава и радостта ще свърши. Но Бог дава уверение за постоянство и за вечност. Божието обещание е радостта да не свършва никога. Благодарим Ти, Боже, за небесните благословения, които си приготвил за нас. С нетърпение очакваме да влезем в небето и да видим лицето Ти и красотата на Твоето сърце. Искаме да чуем Твоите благи думи и да видим очите Ти пълни с любов. Благославяме Те. Бъди познат между народите като единствен, жив и свят Бог, Създател на всичко видимо и невидимо. Щастливи сме, че завинаги ще живеем в Твоя дом в небе. Амин.